Здравейте и добре дошли на нашия първи по рода си вебинар, предизвикан от кризата с вируса. Ще опитаме да бъдем полезни и да ви разкажем тази вечер за нашите системни решения за хидроизолация на бани и мокри помещения. Има кратко съдържание, което е по-скоро за ваше удобство. Последствие, който погледа, да може лесно да преминава през отделните теми и отделните слайдове. Няколко думи за мен. Аз се казвам Беличовски, по образование съм строителен инженер, като съм завършил университета по архитектура, строителство и геодезия. Професионален опит имам 17 години, в ЦИКа съм от 14 години. Това е, що годе актуална снимка, за да знаете все пак кой се ви срещу вас и кой ще ви презентира тази вечершния семинар. Преди да започнем с основната тема за хидроизолация, няколко думи за основните направления, в които сме активни, в които ЦИКа е активна, защото ЦИКа е една много голяма фирма и това, което тази вечер ще говорим, е една много малка част от това. И това съвсем накратко, само информативно, къде можем да ви бъдем полезни. Няколко думи за СИКа България. СИКа България е дружество на швейцарския концерн СИКа АГ, позициониран близо до Цюрих в Швейцария. Фирмата ни е създадена през 2002 година, вече достатъчно дълго сме на пазара и добре известни. Притежаваме централен склад и офис в София и представители, регионални представители в Пловдив, Варна, Бургас и Плевен. В фирмата работим 30 колеги и развиваме мрежа от партньори, дистрибуторски и апликаторски фирми в цялата страна. Една кратка картинка, за да видите къде сме активни. Практика сме се постарали в всички по-важни центрове да имаме представители, за да може да ни намерите. Няколко думи за основните направления. Има 8 основни направления. Активни сме в 8, така да се каже, групи пазари или направления, може би по-правилно. Бетони, хидроизолации, уплътняване и залепване, подови системи, покривни системи, системи за индустрията или за промишлеността, възстановяване и усилване на конструкции и довършителни финишни работи. С няколко думи за всяко едно направление. В направлението бетоните са добавките за бетонни разтвори, добавките за производство на цимент, добавки за производство на гипсови изделия, специални добавки за пръскан бетон и всякакъв вид спомагателни продукти към това направление, свързани с бетоните. Направление хидроизолации, тук са всички рулонни и листови хидроизолационни мембрани от различни видове полимерни мембрани, включително и битови, течни хидроизолационни мембрани, различни видове системи за хидроизолиране на фуги, хидроизолационни инжекционни смоли и системи срещу капилярно покачваща се влага. Този тип продукти са в това направление. Направление еластично за уплътняване и залепване. Тук са групата на еластичните фугоуплътнители, лепилата за еластично залепване, всички системи за масивен паркет, системи за монтиране на дограми и една количество помощни продукти, свързани с този тип системи. Направление подове. Тук са индустриалните и декоративни подови покрития, подови системи за балкони, тераси, спортни настилки, защитни системи, специални защитни системи за бетон, корозионна защита и пожарозащита, мембрани за плоски покриви, преминах на направление покриви, мембрани за плоски покриви, мембрани за скатни покриви, течни хидроизолационни мембрани за покриви и една голяма група допълващи системите продукти, за да може да затворим цялата система, защото както започва в презентацията, целта на СИКа е предоставяне на системни решения, които работят, проверени системни решения. Направление индустрия, тук влизат всички видове фасадни системи, структурни фасади, вентилируеми фасади, решения за транспортни средства, включително автомобили, камиони, влакове, специални транспортни средства и така нататък, морски
продукти за морски транспорт, за яхтостроене и корабостроене, продукти за възобновяеми енергийни източници при производство на ветрогенератори, слънчеви, соларни панели и така нататък, и различни продукти в техника и оборудване, включително бяла техника, GSM и така нататък. Направление възстановяване и усилване на конструкции. Тук влизат всички системи за ремонт и защита на стоманобетонни конструкции, състави за анкериране за монолитване, структурни лепила, системи за конструктивно усилване и структурни инжекционни смоли. И последният таргет маркет, направление, в което се завършим, е Building Finishing или довършителни работи, лепилата за плочки, фундиращите смеси, импрегнаторни запечатващи състави, хидроизолационни системи под плочки и конвенционалните фасадни системи, или познати под названието ETIC. Продуктите, които тази вечер ще засегнем, доста от тях са основно в това направление, разбира се и в направление хидроизолации. И преминавам вече към основната тема за тази вечерния ни вебинар: системи и решения на СИКа за хидроизолация на бани и мокри помещения. Съвсем скоро издадохме един каталог за решение на СИКа за жилищни сгради, който е много полезен и информативен. Може лесно и бързо да се правят справки в него. На страница 15 и на страница 24 от каталога са застъпени доста от системите, за които тази вечер ще обсъждаме. Всеки, който желая, може да получи каталога, може да направи справка с продуктите и системите, които СИКа предлага в случая за хидроизолация на бани и мокри помещения. Естествено, в каталога има и доста други решения. Както казвам, тази вечер ще ви представя две основни системи за бани, много свързани допълнителни продукти и, разбира се, други възможни решения. Естествено, решенията са много повече от две, не са само две. Започвам с цимент-полимерна хидроизолационна система, т.е. хидроизолационна система на база циментова смес с полимери. Наобщо казано, системата включва хидроизолация, ленти и маншони като допълнителни продукти и лепила за залепване на плочки. Виждате системата на картинката, има основа, върху нея се нанася първи хидроизолационен слой, в който се вграждат съответните ленти и маншони, които подсигуряват критичните точки, последвано от втори хидроизолационен слой, след което с циментови лепила се залепват плочки. Това е наобщо системата. Материала, който най-често използваме при този тип система, е СИКа Topsil 107. Виждате някои параметри за този материал. Опаковката е 25 кг, 20 кг суха смес плюс 5 кг полимерна дисперсия. Съотношението на смесване е 4:1, което се подсказва от самата опаковка. Разходната норма е 5 кг на квадратен метър за 1 мм дебелина. Нанасят се минимум 2 слоя, като всеки отделен слой трябва да има дебелина от 0,75 до 1,5 мм. Не е желателно да се правят дебели слоеве поради склонността към напукване. Материалът е фин и не е желателно да се прави на един път дебели слоеве, по-скоро на няколко пъти по-тънки слоеве. Общата дебелина на хидроизолационния слой трябва да бъде минимум 2 мм. В бани това е напълно достатъчно. Максимум е около 4 мм, което обикновено се прави, когато имаме доста сериозно водно налягане, обикновено в резервоари, басейни или някъде при по-критични приложения. В бани минималната необходима дебелина е 2 мм и тя обикновено се спазва, няма необходимост от по-голяма дебелина на слоя. Времето за изчакване между отделните слоеве е плаващо, като зависи най-вече от температурата и влажността. Най-често е между 2 и 6 часа, но примерно при по-ниски температури може да стигне до 9, дори в някакви случаи до 12 часа, но
Между 2 и 6 часа са най-честото време, което се изчаква между отделните слоеве. Времето за изчакване преди за залепване на плочки обикновено е между 3 и 5 дни. Естествено, при по-високи температури по някой път може да падне и на 2 дни, при по-ниски в редки случаи може да надвиши 5 дни, но това са стандартните времена за изчакване за такъв тип хидроизолация. Срока на годност на материала е 1 година. Инструментите, с които се нанася, са стандартни: четка, маламашка или евентуално при големи площи, въпреки че при баните това не е типично, материала позволява пръскане с машини за пускане на такъв тип разтвори. Какви са предимствата и недостатъците на този тип системи? Лесно и бързо нанасене и материалът е готов за смесване, не се изисква специализирана работна ръка. На практика това са стандартни материали, които всеки един майстор, който се занимава с такъв тип системи, би могъл да направи без особени проблеми, за да спазва съответните времена на изчакване, да разбърква материала и така нататък. Позволява нанасене върху влажна основа, това е много важно. Основата може да е влажна, в случаите, когато не е влажна, е желателно тя да се навлажни няколко часа преди полагането и да се поддържа влажна. Това се прави с цел да не се дръпне, така да се каже, да не дръпне основата от влагата, от течността, течната компонента на материала и материала да изсъхне много бързо, да пресъхне и да се образуват пукнатини. Материалите могат да се нанасят ръчно с баданарка, т.е. може да се маже с червечетка или баданарка, или да се нанася с маламашка, и машинно полагане чрез пръскане. Материал осигурява защита на бетона от карбонизация и проникване на течности, т.е. не само хидроизолация, и защита на бетона от карбонизация. Не предизвиква корозия на стоманената армировка. Ако някъде засегне на стоманена армировка, няма да имаме проблеми с това нещо. Има много висока адхезия към бетона. Материалът е пароснотостлив, няма да се получат отдолу шупни балони, предизвикани от запечатани водни пари. Може да се нанася както по хоризонтални, така и по вертикални повърхности. Недостатъка на този тип материали е, че изискват грижи за бързото предотвратяване, да се предотврати бързото изпарение на влагата в самия материал. Обикновено се използва загряване с полиетилен или нанасене на някакъв геотекстил, който периодично се навлажнява и така нататък. Целта е да не се напука покритието, което е типично. Появата на пукнатини е типична за всички видове цементови смеси, не само хидроизолационните. При бързо изсъхване, обикновено при високи температури или силен вятър, това много често срещано явление. С какво ни отличава всъщност този продукт на пазара? На пазара, както всички от вас знаят, има едно голямо количество на такъв тип системи, цемент-полимерни системи, еднокомпонентни, двукомпонентни и така нататък. Това, което ни отличава, е голямото ноу-хау, което ние имаме. Следващата година, през 2021 година, навършат 40 години работа, опит, натрупан при хидроизолация на всякакъв вид съоръжения, не само бани и мокри помещения с този материал. Той е един от най-използваните, най-употребяваните, с огромно количество натрупана информация за този материал и обекти, разбира се. Както в България, така и в целия свят продуктът се предлага, почти няма дъщерна сика компания по света, която да не го предлага този продукт. От Африка, Америка, Европа, навсякъде. Просто имаме изключително голям опит и сигурност в нашата система. Вторият тип система е на база акрилатна хидроизолационна система. Основният материал се казва Сикаластик 200W. Като виждате системата, отново имаме основа, най-често бетон и замазка, но би могло да бъде и друга. Ще стане дума по-нататък в нашето представяне, какви други основи, каква подготовка на основата се изисква и така нататък. Отново имаме първи хидроизолационен слой с самия материал Сикаластик 200W, граждане на хидроизолационни ленти и маншони,
втори хидроизолационен слой и залепване на плочките с лепило. Крилатната хидроизолационна система е задължително употребата на по-висок клас циментово лепило, клас C2, тъй като тя е доста по-еластична. Това са така наречените течни гуми, които масово се използват под тази форма на пазара. Те се залепват с по-висок клас циментово лепило, не с C1, обикновено клас C2. Опаковката в който се предлага този материал е 5 кг или 20 кг. Разходната норма е 1,2 кг за 2 слоя, като това е минимума. Целта е да се получи около 0,5-0,6 мм минимална дебелина на покритието. Времето на изчакване между слоевете е около 3 часа. Приблизително, разбира се, то се влияе отново от температурата и от влажността. Време на изчакване преди залепване на плочките е обикновено през лятото около 12 часа, през по-студените месеци е около 24 часа, което е доста по-малко от времето, което се изисква за изчакване, което се изисква при цимент по неговите състави, поне 2-3 дни лятото, вече между 3 и 5 дни при по-студените месеци, като пак казвам, когато сме на критични долни температури между 5 и 10 градуса, постоянно говорим, тогава може да се наложи дори и над 5 дни изчакване. Температурната устойчивост на материала е от минус 5 градуса до плюс 35 градуса, т.е. този материал като цяло е за вътрешни приложения. Не е много желателно, специално за нашите географски ширини, да се използва външно. В някои държави този материал се използва не само за бани, но за външни приложения, но това са обикновено топли държави, където нямат отрицателни температури. В България това е рисково и недопустимо. Срок на годност на материала 12 месеца, отново същите инструменти за полагане, четка, валяче и наламашка. Какви са предимствата и недостатъците на този тип системи на база акрилна или акрилатна смола? И двата термини се използват. Материалът е еднокомпонентен, готов за употреба, просто колкото се отваря, пребърта се и се започва работа. Лесно и бързо нанасяне с четка и с валяк, висока тежест към различни основи. Материалът е еластичен, много лесно да оформят детайлите с него. Нанася се по вертикални и хоризонтални повърхности, по вертикалните без тичане, разбира се. Подходящ при подово отопление, не съдържа разтворители, безвреден, много кратко време за изчакване, сравнено с останалите хидроизолационни системи. Материалът е паропропускник, това е крилатна основа на практика. И съществените недостатъци: неподходящ за външно приложение поради лимитираната ограничената температурна устойчивост и неподходящ за вода под налягане, т.е. с такъв тип материал не може да си правим фонтанчета, басейнчета и така нататък. Трябва да има оттичане на водата. Разбира се, някакво задържане на някаква малка лодкичка или нещо такова, по принцип не представлява проблем. Други възможни решения, това са двете основни системи, които предлагаме на пазара. Разбира се, има една доста голяма група от други възможни решения. Най-често срещаните останали възможни решения са по-евтино решение. Когато търсим по-евтино решение с цимент полимерна изолация, използваме еднокомпонентна хидроизолационна система Сика Моносил 101. По-лесно се работи, понеже материала да се разбърка само с вода, няма дозиране на компонентите. Материалът е по-евтин, има сертификат за контакт с питейна вода, въпреки че при баните обикновено това няма значение. Другият тип хидроизолация, която може да се използва, е така наречената кристализираща или кристализационен тип хидроизолация, Сика Монотоп 120 сил. Не е типично употребата в баня, но може да се използва, няма проблем, просто така наречената кристализация или кристалите, които се образуват в бетона, ние на практика няма да ги използваме, защото в баните целим водата да не излезе от банята, а не обратно. Така че не е типичното приложение на този хидроизолация, но би могла да се използва, няма проблем. Едно хидроизолиране с такъв тип продукт. Третият тип система е по-висок клас система с доста по-висока еластичност, цимент полимерна система, но с много полимер. Обикновено
Тя може да се използва при някакви склонности към напукване на основата, по-критични приложения или за по-висок клас, някоя по-голяма баня, с доста по-голяма квадратура или помещение. Обикновено този тип хидроизолации се използват най-често за резервоари, басейни, външни тераси. Пак приложението в баня обикновено не е типично, но би могло да се използва, няма никакъв проблем. Продукти, допълващи системите. Това са хидроизолационните ленти. Те са няколко типа. Като цяло ние предлагаме няколко вида хидроизолационни ленти, които да обхванат цялата специфика на пазара. Първата лента, Sikka Tape, е гъвкава хидроизолационна лента, която е със средна гумирана част и мрежичка отстрани. Това е най-стандартната и най-дълго използваната, ако мога така да кажа, лента. Предлага се на опаковки от 5, 10 и 50 метра дължина. Ширината на самата лента, гумираната средната част, която виждате на картинката, е 7 см, заедно с мрежичките, общата част, които спомагат за по-доброто вграждане в хидроизолационния слой. Общата част на лентата става 12 см. Дебелината на лентата е 0,6 мм, като издържа водно налягане 1,5 бара, което е 15 метра воден стълб. Тоест няма никакъв проблем с водното налягане. Температурната устойчивост на лентата е съобразена с външните температури, т.е. от минус 25 градуса до плюс 60 градуса, въпреки че в баня няма как да стане минус 25 градуса. Всички ленти имат високо удължение при скъсване и всъщност това е тяхната цел. С тях се подсигуряват критичните зони. А именно, кои са тези зони? Връзката на пода на банята или на помещението с стените, връзката стена-стена, разбира се, всякакви видове прониквания. Сифона, подовия сифон, различни прониквания на тръби, включително на водопровод и канализация. Обикновено се подсигуряват с отделни детайли, които се предлагат отделно. Вторият лента, отново е гъвкава хидроизолационна лента. Тя е гумирана лента с флис отгоре. Цялата лента е с флис, който флис помага за добрата адхезия на хидроизолационните слоеве с самата лента. Приложението е същото. Виждате, ширината на лентата е 12 см, дебелината почти същата, 0,66 мм. Издържа налягане над 1,5 бара, температурната устойчивост от 30 до плюс 90, има по-висока температурна устойчивост. И малко по-ниско удължение при скъсване, но напълно достатъчно за нуждите, за които се използва. Отново с нея върват допълнителни основната вътрешни, външни ъгли, маншони, така нататък, за да се оформят правилно и безопасно абсолютно всички критични точки. Третия тип лента е Sikka Tape B, самозалепваща гъвкава хидроизолационна лента. Тази лента е на метилова основа и се залепва за основата, като върху горната повърхност има флис, който спомага за доброто сцепление на последващия хидроизолационен слой към лентата. Опаковката е 20 метра, ширината на лентата е 10 см, дебелината почти 1 мм, малко по-дебела е в сравнение с останалите ленти, поради лепил на практика, да може да се залепи към основата. Издържа също така високо водно налягане, има по-ниска температурна устойчивост, до около 35 градуса, но това обикновено при стандартни приложения е напълно достатъчно. И също така достатъчно високо удължение при скъсване да подсигури всички критични зони и детайли. Преминавам към лепилата, цементовите лепила, с които се залепват плочките. Тук съм представил кратка класификация на лепилата, защото тя всъщност е много важна. Класификацията е съгласно Евро 1204, естествено приятен като български държавен стандарт. На всеки един производител на турбите за лепило има едни знаци, които виждате в дясно, които показват класификацията. Какво означават тези знаци? Предполагам, че доста от вас знаят. И все пак с няколко думи да преговорим, ако мога така да кажа.
Според химичния състав лепилата се разделят на три основни вида. Циментови лепила, отбелязват се с С. Това са най-често използваните лепила за залепване на плочки, особено пък в бани. С буквичката английско D се използват биологични лепила. И с R лепила на база реактивни смоли от Reactive Resins, оттам идва буквичката R. Това е първата буква, която виждате на картинката. Дал съм трите различни разновидности. C, D и R. Според класа лепило, те са два класа. Клас 1 и клас 2. Нормалните лепила са клас 1. Всички лепила, които са с подобрени показатели, са с клас 2. Независимо от това дали са циментови, дисперсни или реактивни. След това има и допълнителни букви, които указват всъщност какво е лепилото. Това са така наречените допълнителни класове лепило. Думата идва от Extended Open Time, лепила с удължено отворено време за работа. Буквичката е от Fast Curing, това са бързо твърдяващи лепила. И буквичката Т е от Thixotropic, това са тиксотропни лепила с намалено свличане. Това е обикновено всички лепила, които трябва да се нанасят по вертикала, т.е. не са за под, ами са за стени или понякога може и по таван да се залепи нещо. Трябва задължително да имат буквичката Т, за да няма свличане и отделяне от основата. При този тип лепила е лимитирано свличането до половин милиметър, т.е. минимално се позволява да се помести на практика невидимо с просто око свличане на самото лепило. И вече има и допълнителни класове, които на практика показват колко са гъвкави или еластични, или по принцип в стандарта са заложени като класове по деформируемост на лепилата. Използват се буквата S и цифри 1 и 2, като лепилата се разделят на деформируеми S1 и силно деформируеми S2. Виждате една греда, подпряна на две опори и една сила в средата. Деформируемите лепила, това отклонение на оста Хикс в вертикална посока се допуска да бъде между 2,5 и 5 мм. Тогава лепилата се класифицират като S1. Ако това отклонение делта е над 5 мм, тогава лепилата вече са силно деформируеми и са клас S2. Това е наобщо класификацията на лепилата. Сега няколко думи за най-използваните лепила от нашите лепила. На първо място Сикацерам 113, цимент полимерно лепило, клас T1T, т.е. циментово лепило, без подобрени показатели, тиксотропно. Опаковката на всички циментови лепила е стандартна по 25 кг. Разходната норма от около 3-4 кг при стандартни плочки около 30 на 30 при използване на маламашка с квадратен зъб 8 мм. Употреба. Този тип лепила се използват изключително за абсорбиращи керамични плочки, теракота и фаянс. Могат да се използват за вътрешни и външни приложения, по подове и стени. Лепилото е тиксотропно и няма свличане при употреба по стени. Не е предназначено само за под, а и за стени. Дебелината на слоя от 0,5 мм до 10 мм. Дебелина на слоя. Смесват се с 6,5 литра вода. Това го пише и на самия чувал, на самата опаковка. Зърнометрията е по-малко от 1 мм, 0,7 мм и има стандартен срок на годност 1 година. Това е най-ниският клас лепило, който предлагаме на нашия пазар. Второто лепило е с отворено време, по-дълго отворено време за работа, Extended Open Time, също е клас S1 и се казва Сикацерам 113 и употреба просто има по-голямо отворено време за работа. Останалите параметри са много сходни. Сикацерам 113. Това са по-ниския клас лепила C1, който предлагам. В по-високия клас лепила това са Сикацерам 220, цимент полимерно лепило, клас C2 TE, т.е. тиксотропно с голямо отворено време. Стандартна опаковка, същия раз
Къде се използват лепилата C2? Използва се както за абсорбираща керамика, т.е. навсякъде, където биха могли да се използват лепилата клас C1. Разликата е, че вече високия клас лепила се използват за неабсорбиращи керамични плочки, гранитогрес, естествен камък. Виждате ограниченията, обикновено при вътрешно нанасяне, специално за това лепило, до плочки с големина, т.е. площ до 3600 квадратни сантиметра, т.е. 60 на 60, а външно до 2100. Това обикновено е 45 на 45. Като размер плочки. Подходящо е за подове с подово отопление, стени и за залепване на плочка върху плочка. Това е по-нисък клас циментово лепило клас C2. Дължината на слоя от 1,5 до 10 мм. Смесването с вода го виждате и зернометрията е 0,7. Това, което искам да подчертая, е, че като цяло неабсорбираща керамика, гранитогрес и естествени камък и плочи от естествен камък се лепят с по-висок клас лепило. Второто лепило Сика Церам 225, то е клас C2TE и вече е с дебелиност между 2,5 и 5 мм и това е доста по-гъвкаво или еластично, ако мога така да се изразя, циментово лепило. Разходната норма е от 3 до 4 кг на квадратен метър при стандартни плочки. Разбира се, при големи плочки вече се използва за 10 и при още по-големи и 15. Там разхода, разбира се, е по-висок. Тук съм дал един базов разход за всички, за да се види, че при едни и същи други условия на практика разхода на циментово лепило е един и същ. Използва се същото приложение, абсорбиращи керамични плочки, но това лепило може да лепи още по-големи плочки. Вътрешно абсорбиращи керамични плочки, гранитогрес и естествен камък вътрешно до 1200 квадратни сантиметра. Това е плочка 60 на 120, грубо. Външно по подове до 60, по стени до около 1600 квадратни милиметра. Това е 40 на 40. Това са препоръки, разбира се, има изключения. Лепилото е с висока гъвкавост и еластичност, но това са общите базови препоръки. Подходящо е за подове с подово отопление и за залепване на плочка върху плочка. Дебелината на слоя е същата, както при другите лепила, от 1,5 до 10 мм, смесване с 7,5-25 литра вода, срок на годност 1 година и зернометрия 0,7 мм. Сика 225 Starflex е бяло цимент полимерно лепило, което е отново много висок клас, с висока еластичност или гъвкавост. T2TE S1, разходната норма и опаковката е същото. При това лепило може да се неабсорбиращи керамични плочки, гранитогрес и естествен камък по подове вътрешно до метър на метър плочка, т.е. едрогабаритни, едроформатни плочки, външно до 3600 мм, по стени вътрешно до 3600, външни фасадни стени до 2100 квадратни милиметра. Това са, пак казвам, основни базови препоръки. Естествено, при по-големи плочки може да се направят и специални изпитвания, да се ползват отново този тип лепила. Подходящо е за подово отопление стени и за залепване на плочка върху плочка. Виждате отново. Лепилото е подходящо за залепване в по-дебел слой, което е важно при залепване на по-тежки и на по-големи плочи до 15 мм дебелина на слоя. Няколко думи за фугиращите състави. Отново започвам с класификацията на фугиращите състави. Съгласно Евронорма 13888, която третира фугиращите смеси, фугиращите смеси, се разделят на няколко типа. C, това са циментовите фугиращи смеси, семен граут. RG са фугиращи смеси на база реактивни смоли, отново идва от
под Reactive Grout всъщност, RG. Следващата класификация отново според класа се разделят на нормални фугиращи смеси и подобрени фугиращи смеси. Клас 1 и клас 2. И вече подобрените фугиращи смеси имат буквички, които показват какво е подобрението. А е от абразив, по-висока абразион, устойчивост и буквата W е за ниска от water absorption, че имат ниска водна абсорбция, т.е. ниска водопопиваемост. На практика вода много трудно прониква. Всички фугиращи смеси за външни приложения трябва да бъдат клас 2 и да не поемат вода. Съответно. Фугиращи смеси, които предлагаме на нашия пазар, на първо място циментовите фугиращи смеси, Sika Ceram Clean Grout 100 е фугиращ състав за вътрешна и външна употреба, клас CG2, с с ниска степен на поглъщане на вода, т.е. без попиване на вода и с висока абразионност устойчивост съгласно стандарта. Опаковките са 2 кг. Смесването е с 0,6 литра вода за цялата опаковка. Естествено, ако се използва по-малко количество, трябва да се дозира съответното количество вода. Разходната норма на фугата е около 0,5 кг при стандартни плочки 30 на 30 и фуга дебелина на плочката 1 см и при фуга 5 мм. Ширината на фугите, които могат да се фугират с този тип състави, е от 2 до 10 мм, което е масовия случай за фугиране на плочките. Отворено време за работа, максимум 2 часа, но трябва да имате предвид, че при по-високи температури това време може да намалее по някой път дори и двойно. Почистването започва след около 15 минути при стандартни условия. Винаги високата температура е катализатор на реакцията, т.е. съкращава тези времена, ниските температури ги удължават. Срока на годност на фугите е стандартно 2 години и разполагаме с 20 цвята, които не знае дали колко хубаво се вижда на картинката. Не смесват. Най-хубаво е да се гледа картелката, която на практика има в всеки един наш представител. Може да се запознаете, да видите как изглежда цвета, тъй като наименованията на цвета по някой път има разговор между очакванията на клиента и реалния цвят на фугата. Затова е хубаво да се виждат реалните картелки. Циментовите фуги могат да бъдат подобрени с така наречените латексови добавки, Sika Ceram Latex Grout, т.е. да заместим водата, на практика заместваме на водата с тази латексова емулсия. То по този начин се повишава още повече водонепропускливостта на фугата, има много по-добра лепливост, както към основата, така и към плочките. Повишава се гъвкавостта и склонността на фугата към образуване на пукнатини, като се повишава съответно и механичната якост. Това са така наречените латексови емулсии, които подобряват циментовите фуги. Разходната норма за 1 кг фугиращ състав около 300 мл от тази течност. Срок на годност 12 месеца. Характерното за този тип течности е, че трябва да се пазят от замръзване. Латексовите емулсии и този тип състави при замръзване се пресичат, така да се каже, след което стават негодни за употреба. Sika Ceram Epoxy Grout, това е реактивен фугиращ състав, това е епоксидна фуга. Клас R2, като същевременно може да служи и за лепило, за реактивно лепило на база реактивна смола за залепване на плочки. Клас RG, съгласно евронормата, опаковки от 2,5 кг, виждате отношението на смесване, смола, 94 части и 6 части твърдител. Разходната норма около 0,55 кг при плочки 30 на 30. Съм гладен, чертовка. Вече съм гладен. Една мърва от сумати време седи. Може да глушите микрофона. Благодаря. И фуга
широка 5 мм, ширини на фугите може да се използва при ширина на фугите от 2 до 20 мм, доста широк диапазон за големина на фуга, с един и същи фугиращ състав. Отвореното време за работа е около 20 минути. Почистване на състава. На практика почистването може да започне веднага след нанасянето на състава, но е желателно да не надвишава 5 минути при стандартни условия, т.е. при около 20 градуса. При по-високи температури на практика почистването трябва да започне веднага след нанасяне на фугата. При който от вас е работил с епоксидни фуги, знае, че там има малко тънкости за почистването. Използват се няколко вида гъби, една по-абразивна, по-груба гъба, тип Scotch Brite, малко гъба, след което се почиства с финната гъба, която е по-характерна за почистването на циментовите състави. Освен по-бързото и малко по-специфично почистване, общо взето епоксидните фуги даже се разнасят доста по-лесно по някой път и по-добре, отколкото циментовите. В България предлага епоксидния състав в 5 основни цвята, които се виждат на картинката, но пак казвам, те са в бял, черен, два вида сиво и бежов цвят, но е хубаво предварително да се види също така картелката, защото по някой път цветовете на екрана на компютъра или на картинка лъжат и може да подведат някой по-претенциозен и искащ клиент. Какви са предимствата на епоксидните фуги? Те дават няколко основни предимства. Наситени и ярки цветове, които се запазват във времето. Това не може да се каже за циментовите фуги. Циментовите фуги доста често, особено при по-рядко почистване на пода, избледняват, почват да живеят, загубват цвета си, дори в началото да си имали хубав и естетически цвят. Следващото е много по-лесно почистване и поддръжка на епоксидните фуги. Те са много по-плътни, в тях много по-трудно прониква, даже на практика не прониква в тях мърсотия, както и замърсители и вода. Не пропускат абсолютно никаква вода, колкото и да са плътни циментовите фуги и да имат, особено тези, които за външна употреба, да имат много ниска водопотопяемост и водопоглъщане. Те все пак с течение на времето поглъщат някаква вода. В течение на времето това се увеличава с годините. Обикновено при вътрешна употреба това не е проблем, обикновено това е проблем при външна употреба в по-дълъг период от време. Но при епоксидните фуги този проблем на практика не съществува. Епоксидната смола е водна бариера. На практика не пропуска никаква вода. Продуктите са подходящи за различни видове плочки, т.е. с един и същи продукт може да фугирате керамика, гранитогрес, стъклокерамика, мраморни плочки, изкуствен камък, клинкер и така нататък, като трябва да се види спецификата на почистване. Ако плочките са пориозни, трябва освен обикновеното почистване да се вземе специален почистващ състав, който е почистване на епоксидни фуги. Пръска се фугата, изчаква се, след което се отстранява състава. Обикновено, особено при скъпи камъни, е желателно да се направят предварителни опити, за да няма изненади и съсипване на скъпи облицовки. Е желателно да се направи тест. Как се почиства фугата, почиства ли се, доколко, за да няма изненади. Материалите, епоксидната фуга има много висока механична устойчивост, подходящи са, това обикновено не е типично за баня, но това са основни предимства, подходящи са за помещения с интензивен трафик, индустриални помещения, включително складови помещения, където минават тежки превозни средства, търговски центрове за обществено хранене, заради много по-лесното и хигиенно почистване. Имат много висока химическа устойчивост, устойчиви са, подходящи са за агресивна среда, включително басейни с морска и минерална вода, различни фабрики, цехове, винарни, кладници, мандри, лаборатории и така нататък. Не е типичното приложение за баня, но всъщност това са едни от основните предимства на епоксидните фуги. Други продукти, допълващи системите, санитарен силикон, който стандартно се използва в една баня. Санитарният силикон се казва Сикасил. Характерното при него и разликата с
стандартните силикони, че има по-добра устойчивост на развитие на мухови плесени гъбички, противогъбични и има антисептични, така да се каже, свойства. Предлагаме два цвята, бял и прозрачен, не защото нямаме други цветове, обикновено останалите цветове изискват много голямо количество за доставка и не е сигурно. Капризите обикновено тук някога са доста големи и обръщането на този тип материали на пазара е сравнително слабо и това е причината да предлагаме само прозрачен и бял. По принцип за големи обекти бихме могли да оставим доста други цветове. Разходната норма с един флакон 300 мм при фуга 6 на 6 мм около 8 метра на метра бихме могли да се обработят. Скорост на твърдяване около 1,5 мм за 24 часа, твърдост по шорт 20, доста ниска твърдост, материалът е еластичен, широка температурна устойчивост от минус 40 до плюс 150 градуса, подходяща на практика за всякакъв вид приложение, срок на годност 1 година. Други продукти, допълващи системите, бързо твърдяващо анкериращо ретило. Много често в баните се налага анкериране. Някой път, особено в тухлените стени, то е доста проблемно да се случи с механичен анкер, тъй като използваните тухли имат големи кухи и механични анкер няма къде да захване. Затова или трябва да се използва огромен механичен анкер с доста голям диаметър, или по-доброто решение и по-универсалното е употребата на така наречените химически анкери или бързо твърдяващи летила. Анкер Fix 1 е подходящ за плътни кухи, тухли, камък и бетон, за анкериране на практика във всички стандартни основи. Може да анкерираме в баните, най-често се анкерират мивки, бойлери, конзолите на туалетните стени и така нататък. Елементите, които могат да се анкерират, най-често армировъчна стомана, шпилки при монтажа на различни видове санитария, болтове и други крепежни елементи. Стандартна опаковка 300 мл, работи с обикновен пистолет. Няма нужда от специален двубутален пистолет, въпреки че материалът е двукомпонентен. Скорост на твърдяване, това е грешка. На практика материала твърдява за около 30-40 минути при нормална температура от около 20-25 градуса, т.е. след около 30-40 минути може изцяло да натоварваме системата. Има много висока якост на натиск, на огъване и на опън. Обикновено при разрушаване се чупи елемент от стената, но не самия химически анкер. Може да се работи с него при много ниски температури, за минус 10 градуса, обаче флакона трябва да е отлежавал при положителни температури поне 10 градуса. Т.е. флакона трябва да е с положителна температура, дори температурата на външната или на основата да е отрицателна. Време за твърдяване 45 минути и стандартни условия, срок на годност 1 година. Подготовка на основата, преминавам към края на приложението, а именно подготовката на основата, която всъщност е едно от най-важните неща, които се правят преди нанасянето на цялостната хидроизолационна система. Подготовката на основата има няколко аспекта. На първо място това са ръчно приготвени мазилки за маски, с които се изравнява основата. Там, това, което масово се използва, можем да ви препоръчаме, е използването на така наречената латексова емулсия, Sika Latex, универсална добавка за циментови мазилки за маски. В какво се състои нейното действие? Много по-добро сцепление и адхезия с основата, повишена водонепропускливост. Такъв тип добавки могат да се сложат към хидроизолационни замазки и мазилки. Повишена якост на огъване, което е много важно, особено тъй като тя е свързана с повишената еластичност, т.е. в замазки с по-добро отопление, това е много подходяща добавка за употреба. Придава гъвкавост и еластичност на замазката, много по-ниска склонност към напукване и повишена якост на
което е основната якост, която се гледа при такъв тип замазки. Якостта на натиск не е най-важният елемент. Латекс се предлага в различни видове опаковки, от 1-литрова до контейнери по 1 тон за различни приложения. Пак казвам, тя е много функционална добавка и се използва масово в много аспекти, не само в направа за маски и лезинки за бани и мокри помещения. Вторият тип продукти, който е по-слабо застъпен, особено в България, са саморазливните продукти за изравняване на основата. Обикновено се използва за по-големи мокри помещения или бани. Няма практика за много малки бани по 2-3 квадрата да се използва, но все пак могат да се използват и тези продукти. Това са Sikaflor Level 100 и Sikaflor Level 30. Разликата между двата е в дебелината на полагане и в параметрите, съответно якостните параметри. Sikaflor Level 100 е за вътрешна употреба, за бани обикновено това е нещо, материала, който се използва при по-големи бани и помещения. При дебелина от 2 до 10 мм, якост на натиск 25 МПа, якост на огъване на Open при огъване 6 МПа. Само за вътрешни приложения. Естествено, за сегашната тема, която говорим е бани и мокри помещения, това е една изцяло много подходяща система за изравняване. Вторият тип материал Sikaflor Level 30 се използва за малко по-големи дебелини от 4 до 30 мм. Тя е индустриална саморазливка, т.е. за някакви индустриални бани, мокри помещения, включително за външна употреба. Т.е. ако има някакъв къмпинг, примерно, където банята е навън и зимата може да помръзне, не може да изравним с по-ниския клас за изравнителна за маска. Това е Sikaflor Level за вътрешно и външно, малко по-голяма дебелина и доста по-големи якости, като Sikaflor Level 30 позволява да остане финишно. При баните и мокрите помещения това не е типично приложение, но при някои складови площи може да остане финишна, без претенции за външния вид, но с много високи показатели на абразионна устойчивост, т.е. горе могат да минават палетни, колички или токарни. Пак казвам, това не е типично срещано за бани. И на последно място, но може би по важност, едно от челните места, грундирането на основата. Кога се иска грунт, при какви основи, кога може без грунт. Едно от най-важните неща при хидроизолацията и залепването на плочки при бани и мокри помещения. Разгледал съм трите най-често срещани основи, са представени. На първо място бетон, циментови замазки или мазилки, цимент, фазерни плоскости и сухо строителство и газобетон. Масово разпространени хидроизолации на цимент, полимерна основа. При такъв основи грунт не е необходим. Най-важното е навлажняването на основата. Обикновено няколко часа преди да работим, навлажняваме хубаво основата и я поддържаме поне 2-3 часа преди да започнем работа, я поддържаме влажна. Тоест първо я намокряме хубаво, след което периодично я омокряме, докато дойде време за работа. Непосредствено преди да започнем работа с полепене на площ или по хидроизолиране с такъв тип системи, трябва да махнем, ако има някъде стичаща се вода все още, тя трябва да се отстрани, или някъде по пода, ако са се образували лопки, те трябва да се отстранят. Но основата трябва да е напоена и навлажнена с вода. От това зависи правилното втвърдяване и на хидроизолация, на лепилото и липсата на пукнатини в последствие в него. Това е нещо изключително важно. При акрилатните хидроизолационни системи основата се грунтира с самия материал, разреден с вода в съотношение 1:1. Това е най-често срещаното грунтиране. Принципно е възможно и допълнителна употреба на акрилатен грунт, Sika Primer 11W, акрилатна водна основа. Тоест имаме два варианта. Или да използваме самия материал, с който хидроизолираме, като го разредим с вода 1:1, за да може много добре да попълни поричките и поричките, най-вече порите в основата. Може да използваме и готов такъв грунт, Sika Primer 11W. Какво се случва при основи от гипс картон, който е друг масов случай? Може би
може би напоследък вече и по-разпространен дори от бетонните и цементови домашни. За цимент полимерни хидроизолации грунт не е необходим. Отново не е необходим грунт, като основата трябва само леко да се навлажни. Тоест преди полагането просто леко с пулверизатор навлажняваме основата и хидроизолация. При желание, при по-висока за осигуряване на по-висока надежност, желание може да се грунтира с акрилатен грунт типа праймер, но той не е задължителен. Този грунт обаче е задължителен, когато имаме някаква гипсова шпакловка. Не гипс картон, защото при гипс картона хартията играе ролята на разделител между слоевете гипс и цимент полимерна или акрилатна хидроизолация. Докато когато имаме гипсова шпакловка, такова разделяне няма. Тогава грунтирането с акрилатен грунт е задължително, за да има правилно твърдяване и добро сцепление с основата. Грунта е отново Sika Primer 11W, акрилатен грунт на водна основа. Когато имаме гипс картон при акрилатни хидроизолационни системи, основата се грандира или с самия материал разреден с вода, т.е. както при циментовите, най-грубо казано, основи, или с Sika Primer 11W. Третия вид основи обикновено са някакъв тип стари плочки. При цимент полимерни хидроизолационни системи задължителното, което се изисква, за да има добра адхезия, въпреки че така на мода лепилата залепва доста добре и без тези мероприятия, които казвам, но за да стане хубаво и надежно, най-важното е механично отстраняване на повърхностния филм, който обикновено е някаква глазура. Глазурата е желателно да се отстрани. Това става чрез просто шлайфане. Шлайфане, обезпрашаване, след което вече последва грунтиране с така наречения грунт с песачинки вътре. Това е Sika Top 10. Или друг тип универсален грунт, ако мога така да кажа, който може да се използва при всички системи с много висока надежност. Това е епоксиден грунт с пясък. Пясък на практика може да се използва като слой за сцепление при абсолютно всички системи. При акрилатните хидроизолационни системи, когато имаме стари плочки, е необходимо шлайфане, обезпрашаване и грунт на практика не е необходим. Директно се нанася самия материал. Понеже при пробването на системата, с която в момента презентирам, се оказа, че клипчетата по някакъв начин засичат. В края на презентацията съм включил някои линкове, които всеки един от вас в последствие, като получи презентацията при желание от негова страна, нали, естествено, може да види някакви клипчета, защото винаги е много по-добре да се види нещо, отколкото да се говори. 1000 думи не могат да заменят една-две минути клипче, което просто виждате как се случват нещата. Засегнати са двете основни системи на клипчета, Sika Toxin 107 и Sika Elastic 200W, лентите Sika Seal Tape, епоксидната фуга, поради нейната специфика, ако мога така да кажа, санитарния силикон, анкериращото лепило и Sika Latex, повечето от основните допълнителни продукти и двете основни системи са представени в тези клипчета. Всеки един от вас може да се ги види. Естествено, ако ви напишете имената на материалите, които пуснете в YouTube, най-вероятно повечето от вас ще излезат. От тях ще се излезат без да ги търсите по специален начин или по специален адрес. Но все пак за ваше улеснение са посочени, да може да се види реално как се случват нещата. С това приключвам вебинара и отваряме микрофоните на всички вас, за да може всеки да сподели мнение и съвети, препоръки. Като само моля някой, който да си слушваме, да може да си бъдем полезни и да можем да комуникираме нормално. Благодаря ви за участието, благодаря ви за отделеното време и за вниманието и сме на среща за въпроси и сега, и по чата, и по имейл, по всяко едно време. Благодаря ви. Аз предлагам, ако има въпроси, всеки може да си unmute на микрофона от
вдясно предполагам, че виждате как може да го анмютнат на едно микрофонче. Всеки, който иска да зададе въпрос, може да го натисне и да се включи микрофона и да зададе всякакъв въпрос. Защото ако пуснем микрофоните на всички, става много шум и не може да чуваме реално въпросите. Здравейте, който някой ще се престраши. Ало, чуваме ли се? Ако е по-лесно, също може и в чата да зададете въпрос. Въпросите може да бъдат свързани с СИКа, не конкретно с тази система, въобще с въпроси, които имате към СИКа, също може да ги задавате. Разбира се, не е необходимо. Това, че конкретната тема е била за бани и мокри помещения, не ви ограничава в задаването на въпроси към нас. Здравейте! Аз работя в Русе. Имам един съществен въпрос. Кога ще видим всички ваши продукти в един магазин или в склад или в търговска база? Това е основният ми въпрос, защото тук има сериозен проблем с намирането на вашите продукти. Да, основните ги има, 2-3 основни продукта, но останалото всичко се поръчва от интернет. Благодаря. Благодаря ви за въпроса. Банка, дали ще е удобно ти да говориш, може би ще е по... Да, значи в Русе продуктите ни ги има в няколко представители, няколко дистрибутори. Не всичко се държи на склад, но всяко едно нещо може да бъде доставено в рамките на 2 дни. Там дистрибутори са ни Сиана Комерс, Практис, Практикер, Топливо, може би пропускам някой в момента, но в смисъл, че един от тези дистрибутори, които са официални на СИКа, могат да доставят всяко едно нещо в рамките на 2 дни, ако го нямат налично. Също така представителят от СИКа България се казва Георги Николов. Можем да ви изпратим негови телефони и ако имате интерес към конкретни продукти, той може да говори с дистрибутора и да ги поддържа на склад. Да, наистина има дистрибутори, в които сме представени с много повече продукти, но това вече зависи от региона и е собствено решение на дистрибутора. Някой друг за следващите въпроси? По принцип сме планирали до края на май месец да направим още 3 вебинара, така че със сигурност ще включим и, макар че това е доста дълга тема и си е за отделен вебинар, защото системите са няколко, но имаме няколко системи, които спрямо покрива и спрямо самата експлоатационна, самия начин както ще се експлоатира покрива, имаме няколко решения, така че предстои такъв вебинар. И още няколко вебинара, които всъщност са застъпени в каталога Sika Solution. Има го в Facebook страницата ни, в страницата на Sika, така че всеки може да го изтегли оттам. За тераси и облицовани с почки. Мисля, имате предвид хидроизолация, прозрачна хидроизолация върху плочки ли? Банка, защо не чу?
Не, аз ги чета в чата въпросите. Благодариме много за изказаното мнение на Теодор Ефремов. Има ли въпрос за прозрачна Ако има- инсталация на плочки, защото аз не го виждам, не знае защо. Значи аз в момента включих микрофона на човека с юзернейм бос. Предполагам, че може да говорите в момента, ако... Да, слушам въпроса. Здравейте, за въпроса за хидроизолацията на тераси, ако имате, просто ако може да ми го зададете. Слушам ви. Аз не чувам. Ало, здравейте. Здравейте, чуваме ли се? Банка, ако можеш ти да ми зададеш въпроса, който е написан, пък аз ще отговоря. Колегата питаше кога ще има презентация за мазана хидроизолация за външни тераси, за тераси облицовани с плочки. Това беше въпрос. Да, по принцип терасите е втората така много наболява тема. Почнахме от баните, но тя може би е даже по-актуална. Така че съвсем скоро ще има такова представяне за основните системи за тераси, на същия принцип основни системи, след което ще бъдат разгледани други възможни решения, защото там също има много решения, не са само основните системи. Ще го разгледаме това нещо, защото това е наболял въпрос. Освен това, сезона настъпва за ремонт на терасите, вече чука на вратата, така че това е наистина много актуално. И в рамките на следващите семинари, които са планирани най-късно до средата на май, ако не се лъжа, т.е. в рамките на 2-3 седмици, ще бъде разгледана тази тема подробно. Планирали сме за това нещо. Други въпроси, ако има нещо в чата, Ванка, просто ми кажи, ако не е някой от хората, който иска да се включи. Един от гостите, аз му благодаря първо, изказва благодарности, че сме били много полезни и чака с нетърпение следващата тема за терасите. Няма друго. Аз благодаря. Аз искам да изкажа благодарност, че се присъединихте също към вебинара.